Настояваме, провъзгласяваме. За официално академично слово на новия доктор хонорис кауза на Българската академия на науките, президентът на Република България, госпожа Илияна Йотова. Уважаема професор Славчева, член-кореспондент на Българската академия на науките. Уважаеми член-кореспондент Пашева, уважаеми членове на управителния съвет на Българската академия на науките, уважаеми професор Мотафов, уважаема госпожо научен секретар, уважаеми членове на събранието на академиците и член-кореспондентите, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми заместник министър на културата, уважаема госпожо началник на президента, на кабинета, уважаеми секретари и съветници на президента, ваши превъзходителства, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин министър, дами и господа, има дни в живота на човек, има мигове, които остават завинаги. Както и да тече времето, както и водите да минават и заминават, измерени в секунди, минути, часове и дни, има мигове, които човек помни всеки ден и ги помни до последния си дъх. Такъв ден за мен е днес изключително вълнуващ, един от най-важните дни в живота ми. Обръщам се към всички вас, членове на Българската академия на науките. Скъпи колеги, без които нямаше да мога да бъда днес тук на тази трибуна. Скъпи приятели, уважаеми дами и господа, обръщам се с вълнение и с огромна признателност към всички вас. Благодаря за високата чест да бъда удостоена с званието доктор хонорис кауза на Българската академия на науките. В летописа на всяка държавна институция, която не просто съхранява миналото, се пишат страници и с днешна дата. Но има една институция, която пише мащабите на бъдещето. И това е Българската академия на науките. Родена в навечерието на свободата, тя изпреварва възстановяването дори на държавата ни, но вече е сложила нейните духовни основи. Приемам титлата доктор хонорис кауза като огромна отговорност, защото е символен акт на приобщаване към делото и заветите на поколенията, изградили Българската академия на науките. Към блестящите умове, написали златните страници на българската академична мисъл и създали нашия уникален български принос към развитието на човечеството и световната цивилизация. Уважаеми дами и господа, винаги влизам със смирение в храма на българската наука. Споделих преди малко с професор Славчева, че човек в своята биография е говорил много пъти на най-различни форуми, на най-различни конференции, но влизайки в тази сграда, сякаш губи ума и дума. И това е от огромното уважение към нейната история. Без съмнение, тази представителна и наситена с история зала задължава всеки, който прекрачва нейния праг. Задължава и мен. Портретите на великите българи, превърнали се в безмълвна стража на българския дух и жив мост между вековете, разгръщат пред очите ми страниците не просто на науката, а на националната ни памет. Тя събира и днес и вярвам ще остане винаги все така широко отворени вратите си за светлината и надеждата на познанието. А ние, българите, добре разбираме спасителната роля на просвещението. Едва ли са много другите народи по света, които най-първо са положили основите на своя книжовен и духовен живот, за да изградят върху него
зданието на държавността и нашата идентичност. Днес с право се гордеем с историята на държавата ни. Почти 14 века с най-старата държавна традиция, след условностите, разбира се, на античния свят. Но нито войните, нито дългите царски родове или династии пишат и обясняват вековния ни летопис. А началото, уважаеми дами и господа, е сложено от буквите, от езика и от просвещението. Няма по-здрава обединителна основа от това. От тогава до ден днешен. И отново книжнината и вярата първи връщат народа ни на световната карта на 19 век. С основание се гордеем, че най-старата ни общонародна институция е именно Българската академия на науките. Много години ни делят от онази съдбовна среща в Прага на двама млади българи, чието портрети днес виждаме и почитаме. Марин Дринов и Васил Стоянов. Обединява ги споделената мечта за голям български просветен и научен център. Тази родолюбива мечта бързо добива своите конкретни измерения и с горещата подкрепа на всеотдайната ни емиграция се превръща в българско книжовно дружество. Дълновидните първооснователи възлагат на Българското книжовно дружество най-първата задача – да носи всеобщо просвещение и напредък на целия български народ, да сее знание в полза на обществото. Още тогава Българското книжовно дружество провижда своята историческа роля дори отвъд науката, литературата, изкуството и в първия си устав залага една особено впечатляваща цел – да разпространява познания върху длъжността на човека към себе си, към най-ближните, към обществото, към народа си, към отечеството и към държавата. За да наспори по земята не просто образовани личности, а сплотена общност от отговорни и търсещи правда граждани и най-вече добри и достойни българи. Днес, близо 157 години по-късно, можем да кажем, че тази задача, уважаеми колеги, дами и господа, няма давност. Тя е кауза, която се простира отвъд хоризонта на конкретните исторически обстоятелства. Мисия, която Българската академия на науките продължава да споделя и днес, а всички ние припознаваме като своя. Уважаеми дами и господа, много истории, които чуваме в новините днес или четем в интернет, започват със следния израз. Едно ново проучване сочи. Свикнали сме с този израз. Сякаш честичко не му обръщаме внимание. Рядко се замисляме какво означава това. Но в него не е само смисълът на науката. Него не е само памета на достиженията, които надграждаме. Това е нещо много повече. Това е разказът и смисълът на човешкия живот, на човека, на нашата вечно търсеща природа към знанието и усъвършенстването. Никому друг не е положено в този свят и в тази вселена, освен на човека. Този разказ обаче, уважаеми дами и господа, принадлежи на вас, на вашите открития, разработки, анализи, прогнози и резултати. Живеем в епоха на оспорвано геополитическо съревнование, което се решава на полето на иновациите. И няма да е пресилено, ако кажем, че наближава денят, в който държавите без собствен изследователски ресурс, без научни и технологичен суверенитет не просто ще са в категорията на догонващите, те изобщо няма да бъдат допуснати до състезанието. Грози ги неясната съдба на нещо, което вече добива публичност, наречено дигитални колонии. На територия без права, едно ужасяващо, но бързо затвърждаващо се в днешната сурова реалност понятие. На страни с ограничен достъп до върховите технологии и иновации с нарастваща зависимост от благоволението на малцина хегемони. Перспектива, която, впрочем, смущава не само нас, българите, а за съжаление и целия Европейски съюз. Бъдещето се кове днес.
в изследователски институти, лаборатории и центрове за данни. И именно от тази най-висока академична трибуна трябва да потърсим отговор на въпроса от коя страна на задълбочаващия се човешки и научен разлом в това отношение искаме да бъдем ние, искаме да поставим отечеството ни. България има своя доказан потенциал да бъде двигател, а не просто ползвател на знания, технологии и процеси. Със своя безспорен авторитет, с научния си капацитет, Българската академия на науките е призвана да осъществи на практика този потенциал. Да имаме академия на световно ниво не е просто въпрос на престиж, а ключов елемент от националната ни сигурност. Само след няколко дни ще представя на един от най-високите форуми на Организацията на Обединените нации България за високи технологии и изкуствен интелект. За първи път, признавам си пред вас, с голяма гордост няма да започна с изречението «България трябва да», следва многоточие, а ще започна с това «България, уважаеми дами и господа, вече е в този свят». Има своите проекти, постижения и превръща дигиталните науки в свои приоритетни политики, далеч изпреварвайки страни с много повече възможности. Уважаеми български учени, голяма гордост за мен е всеки път, когато на международни срещи и форуми, на двустранни срещи на най-високо ниво, с възхищение и почит се цитират вашите научни разработки, вашите достижения в различни науки, от физиката и химията, биологията, медицината, хуманитарните науки, а за нашата страна се говори с вашите имена. Това е неподправено самочувствие и вие ни носите това самочувствие. Нямаме нужда от заклинания, клетви и лозунги. Имаме нужда простичко от вас. Уважаеми дами и господа, изправени сме пред стратегически национални предизвикателства, като демографска криза, енергиен преход, здравеопазване и сигурност. Понятието сигурност във всяка една минута от живота ни. Държавните институции трябва не само да чуват авторитетните гласове на БАН, а да я превърнат в най-сигурния съюзник за успешно управление. В този глобализиран свят пред нас стои още една изключително важна задача – запазването на нашата национална идентичност. Ролята на хуманитарните и социалните институти е незаменима като пазител на българския език, на нашата богата история и културно наследство, защото бъдещето ни като нация предполага познанието за това, кои сме, откъде идваме, какво носим на човешката цивилизация и най-вече какво можем още много да дадем на нея, на цивилизацията. Точно тук е мястото да благодаря на Българската академия на науките за многобройните съвместни инициативи за опазване на българщината. Вие, уважаеми дами и господа, от Българската академия на науките, вие се превърнахте в най-важния, най-амбициозния, най-авторитетния център за опазване на българщината. За съжаление, не мога да кажа всичко за много други институции в страната, чиято, впрочем, длъжностна характеристика предполага това. Благодаря ви за огромната помощ, която получих при традиционните вече форуми, посветени на кирилицата. Създадохме традиция. Унизителна е загубата на позиции на българистиката. Непростимо, безмълвни оставаме понякога, когато прескачат и омаловажават нашия принос. Когато се правят опити да се преиначават факти и да се пренаписва историята. А когато години наред държавата се оттегляла, днес няма защо да се чудим каква голяма претенция се предявява с една юбилейна монета, само защото на еврото, видите ли, не може да пише азбука. Заслужава си тази кауза, въпреки норми, правила, пропуснати моменти. Уважаеми дами и господа, да помниш е привилегия, а памета прави човека личност, историческа, родова. Националната памет ражда нашата идентичност. От всякъде ни заобикалят много тревоги и опасности. Бяхме свикнали понятия като война.
да изключим от речника си, да останат някъде назад в историята и в действителността. Но днес те са при нас. В тези тревожни моменти виждате ли парадокса? Вместо общата ни историческа памет и от това, което ни прави народ, толкова векове, което ни сплотява, да става и упорито да се прокарва една разделителна линия. Затова, че, видите ли, нямаме нужда в днешния строго технологичен 21 век, века на изкуствения интелект, да знаем историята, да се гордеем с нея, да забравяме, що е това идентичност, да забравяме езика си, да се подвеждаме по теории, които казват: нямате нужда в глобалния свят, имате нужда от други знания и познания. И едновременно с това ние сме орисани да помним. И това е голямото разделение днес между част от политическия елит и, слава Богу, мнозинството българи, чието патриотизъм е истински и неподправен. В този един момент, уважаеми учени от Българската академия на науките, вашата роля е изключително голяма, защото вие сеете познанието, вие разказвате и тълкувате историята, литературата, изкуството. Вие ни помагате да прочитаме днешния свят чрез тях, а с вашите научни постижения да ни помагате да четем бъдещето. И това, уверявам ви, е по-силно от омразата, от противопоставянето и от разделението. Този прочит е зареден с огромна сила на обединението. Той не може и не разделя. Дами и господа, добре си давам сметка и за още едно ужасяващо по размерите си предизвикателство, което стои днес пред хората, посветили се на науката. Това са така наречените алтернативни факти в науката, които буквално са съизмерими с фалшивите новини, от които ние страдаме, ние журналистите и нашата професия, но страда и цялото общество. Те ни заливат от всички страни всекидневно. Нерядко те се приемат повече от научните факти и доказателства. Именно те стават база за дискусии много по-широки от истинските научни открития и даже последните са само една от възможностите. Това е директна опасност за науката. А как да я преборим? Безспорно, едно от най-мощните средства е популяризирането на вашия труд. Вашите открития, научните факти, вашите разработки, книги трябва да са обществено достъпни и рекламирани. Те не могат да останат само специализираните издания, защото тогава в социалните мрежи царства дезинформацията. Трябва да си припомним древните думи на Платон. Той казваше: трябва да се изучава науката с цел да се познават верните неща, а не ефимерните. И трябва да започнем, уважаеми дами и господа, от децата. В училище да се учат за необходимостта от наука и нейната природа. Не всички ще станат учени, но е важно да знаят за нейната ценност, за да бъдат истински граждани, да имат представа за Вселената, за откритията, да мислят логично и критично, да знаят за доброто и за злото. А за тези, които дръзнат да направят науката свое призвание, наш дълг е да осигурим модерните лаборатории, среда и достойно признание точно тук, в България. Свидетели сме колко много български момчета и момичета се завръщат с медали от престижни олимпиади по света. Тези наши деца стават граждани на света, защото доказват, че няма граници, които да не могат да преодолеят. Престижни университети се борят за тях. Но нашата най-важна отговорна мисия е те да останат тук, при нас, и тук да развиват талантите си. Днес, в 21 век, продължава да е валиден съветът на сър Конан Дойл. Ако трябваше да давам съвет на млад човек, който сега започва живота си, ще му кажа по една вечер, само по една вечер, седмично, да посвещава и да чете за научно откритие. Дами и господа, латинският израз honoris causa означава заради заслуги. В голямата зала на академията тези думи придобиват много по-дълбок, различен и сакрален смисъл. Това за мен е престижно отличие, но то е акт и на приобщаване към вековния олтар на знанието,
акт на сливане между лично извървяния път и дълбоките корени на науката. А науката се вълнува от вечното. Политиката е мимолетна. Кризи, управление, каузи, но нищо не може да се съизмерва с науката. От обективната истина и дългосрочния прогрес на човешкия род. Ето защо ви уверявам, че ще остана дълбоко съпричастна към всяка инициатива на Академията. Така както и до сега. Ще продължа да споделям вашите събития и форуми. Ще се осланям в работата си на вашите анализи и стратегически документи. Няма да се уморя да потиквам и да участвам в основополагащия разговор за значението на знанието и науката, защото в това виждам нещо много повече от предпоставка за устойчивост и икономически просперитет. Ние вече вървим по този път. Откритията на българските учени днес са в развитието на България. Това е нашия утрешен ден и мястото на България в него. Не вярвам на хора, които казват, че ни липсва кауза. Членството ни в различни международни формати, достиженията, които имаме, могат да бъдат само средства, инструменти да направим страната ни развита и желана от своите граждани. И нека моето послание към вас, уважаеми учени, да бъде следното. Нека вашата амбиция да превърнем в амбиция за България. Винаги съм вярвала, че истинското държавно лидерство се корени в способността да се вслуша с човешката експертиза, защото просперитетът на България зависи от връзката между държавното управление и академичната общност. Да, изкуственият интелект е по-бърз, по-решителен, дори по-сладкодумен, но той не познава онази сила на човешката емоция, която стои зад семантиката на думите. Сега ще дойде лекаря, той ще я види, не се притеснявайте. Остана ми накрая само да ви благодаря. Да благодаря на Българската академия на науките за огромната чест, за доверието и признанието. Нека днешната церемония бъде не само израз на нашето ползотворно дългогодишно сътрудничество, но и заявка за задълбочаване на споделения ни ангажимент за развитието на българската наука, образование и култура. Благодаря ви от цялото си сърце и душа. Пожелавам ви нови научни постижения. На добър час!